И, както се казва, ето ни отново след рекламата. Да. Напукахте стъклото с това ваше пеене, бе, хора. До сега сменят колегите тук обективи, екрани и работа. А представете ли си да. Юли да беше запял? Съкън, моля да не дей. Напротив, аз мисля, че те от следващия път те ще ходят да пеят. Те ли ще ходят? Значи ви одобрява. Изключително добри постижения в вокалното изкуство. Ние така сме известни като дуо-ангелогласните. Да, златоуш. Може да ви взема за бек вокали. Тук зрителите не веднъж са виждали моите певчески творения. Не, Анди, ти няма да пееш, ти просто ще правиш движение. Как беше движението? Ще се хубавее. Аз предлагам, след като поговорихме за Дубай, да се върнем в България и да си поговорим за един наш актьор тук. Прекрасен човек, прекрасен актьор, прекрасен баща и съпруг. Става въпрос за Диан Донков. Динката. Да. Ние бяхме с него заедно в Черешката на тортата и наистина той е една уникална компания. Може и да готви, обожава семейството си. Ти каза, че най-вкусната вечеря е била неговата. Най-вкусната. Той спечели Черешката. Наистина беше много добър. Сом прави дунавски. Той е дунавски чедо. Да, от Видин. Видински чедо, да. Сом даже пресен беше и самичък, всичко там, всичко как трябва да се почисти, точно всичко се направи, филетира се го, изобщо чудесен е в кухнята, както и със семейството, предполагам. И на сцената. И на сцената е. А между другото, точно сцената е причината за това интервю, което е доста пресничко от снощи, ми казаха сега. Прясно, още пари. Още пари, я да го видим. Още пари, да. Става въпрос за една нова постановка, която ще бъде поставена в зала България. Музикалната пиеса Отел. Тази неделя. Между другото, тази неделя, 17 февруари, който иска... Динката ще пее ли? Ти помня, че с тази русе коса, ти си направо Дездемона, която... Дездемона. Нека той да ни разкаже повече, има и друга интересна тема, да. С Диан Донков се срещам днес. Благодаря ти, че прие поканата ни. Повода е едно предстоящо представление, което имате в зала България. Ще играете Отел. Да. Партнира си там с Радина, Михайла Филева, Жлъч. Това е такава формула, която винаги печели, понеже всички тези вече личности някакси са добър проводник, мост между младите и класическата музика и така нататък, което е прекрасно. В Отел се говори за ревност, за едни тежки любовни теми, а всъщност вие го представяте пред деца. И това ме навежда на мисълта. Има ли за децата теми табу в тази тинейджерската възраст и как трябва да се подхожда към тях? Мъж си на 13 години. С него аз лично подхождам като към зрял човек. С него говорим за всичко. Последно говорихме за секса и за това, че има разлика между тези сайтове, които са в интернет отворени за всички. Те са по-скоро с цел да те разболеят. Нали, между тях и между секса има огромна разлика. И всичко това му обяснявам, нали, че защото така ли ще попаднеш с блъско всичко това. Но Отел и ревността, там става въпрос за наистина много голяма, силна и крайна любов. И разбира се, за един злодей, който се казва Яго. Или знаете, има хора, които просто си казват, не е важно аз да съм добре, важно е Отел да е зле. Зло заради самото зло, което е най-страшното. Крайна сметка, важното е децата да се наситят и да чуят музиката. Каза за любовта, за силна изгаряща любов. Вие с твоята любима Радина имате такава силна любов и скоро поставихте и един спектакъл заедно Любовникът. Ти режисираш себе си и нея. Как критикуваш любимата си в ролята на артист, който ти трябва да режисираш? Не мисля, че с критика и с конфликт може да си изкара качество от един човек. По-скоро с търпение. Да, тя понякога не е търпелива и това, което си ми казвам, нали, казвам, имай търпение, опитай пак и тогава се получава. Един мъж трябва ли да бъде любовник за жена си? Разбира се, трябва да бъде всичко. Почнеш от баща, брат, дете, любовник и каквото може. Ти пожелаеш. Ти успяваш ли да бъдеш любовник за Радина, въпреки общата ви работа, бита? Това е свобода и още съобразна игра, любовна игра. Естествено, има си време и място за всяко нещо. Но ние дори и на сцената правим някои неща, които зрителите не виждат, но и там дори сме си партнерами в този аспект. По-скоро май в драматични роли ви виждам и двамата. Има ли комедия в ежедневието ви? Да, разбира се, в смисъл с малкия, с Христо.
сина ни много често се забавляваме, т.е. той ни забавлява, защото много вече много говори, много танцува, пее и е много смешен. И ние с него също така ставаме малки деца. Каза, че тази вечер играеш хъшове и преди това си седнал така по-хъшовски да, да обядваш. Случва ли ти се, в зависимост от ролята, която имаш в определен ден, да така да загряваш предварително с някакви дейности и поведението ти? Зависи ли от ролята, която ще играеш? Някакси се опитвам настроението, в което съм, по някакъв начин да го трансформирам и да го ползвам. За хъшва, примерно, като хапнах днес, си позволи да ям честен, защото нали, не играя Дон Жуан. Интересно какво правиш, когато играеш Дон Жуан. Да, не ми, това вече е тайна. Подгрявам сам. Шегувам се. Важна ли е съм една така критика към себе си, за да се развива един актьор, изобщо човек? Това е много важно, ако не го правиш, значи си глупак. Добре, да. Динката е наистина голям, велик актьор и аз смятам, че трябва да се говори за нашите таланти и за нашите истински големи, незабравими, неповторими актьори. Има ли звезди? Няма. Ето това е звезда. Да, докато те са сред нас, затова ние те обожаваме, обичаме те и наистина си прекрасен и го поздравявам за предизвикателството да си партнира със своята съпруга и партньор в живота на сцената. Това сигурно не е никак лесно. Аз пък си мисля, че пък... Ами не, не знам. Много трудно, Евче, не е ли? Според мен, поне според мен е трудно да работиш с партньора, защото все пак това, нали, това е тяхната работа, като изключвам, че е изкуство. Когато си всекидневно с един човек, не е толкова лесно и да работиш с него. И да бъдеш и любовник на този човек. И да му бъдеш любовник, и да си постоянно интересен за него. С Стефан водихте заедно, извинявайте. Да, на мен ми беше много добре. И добре се чувствах. И в началото ужасно много се притеснявах за него, защото аз го познавам много добре и виждах колко той се притеснява. Първото излизане, треперенето, вълнението, так мина доста време, докато преодолее това, но след това ми беше много добре и се чувствах страхотно с него. Аз казвам нещо, той го довършва много лесно, играем играта, аз му пращам топче, той ми го връща с по оригинален начин интересен. Ние се познаваме с него, за съжаление, не винаги зрителите разбираха шегите ни и решаваха, че те е нещо много не върви там. Те гледай как се хапят. Как се хапят, да. Някои неща са... Как я хапи, знаете. Гледай той как я хапи. Когато може, хората трябва да има чувство за човек, няма проблем. Те и двамата са изключително талантливи. Специално това, което аз много харесвам при Деян, че той са много малко актьори, които могат да пресъздават изключително сложни образи от класически произведения. Значи, той е играл и Дон Жуан, и в Дон Жуан, и в Калигула. Много сложни неща. Но той засегна една тема твърде любопитна. Тук може би Юли е Юли може би е най-големия специалист. Както и ти, защото все пак и с момичетата се говори за секс в един момент. Смисъл. Има ли теми табу? И как, да. И как в какъв момент се коментират тези теми? И аз мисля, че е доста по-различно, отколкото, примерно, по мое време, когато нямаше чак толкова много социални мрежи, където можеш да прочетеш всякакви гадости. Така да. Че може би днес се налага действително и доста по-рано. Не знам, Юли, ти как... Не, сега има много повече информация и човек понякога се чувства... Чувства се странно да говори с детето си някои неща, които може би той знае от много време преди тебе. И е наясно с някои неща. Ама може да е прочел някои страшни... Точно това е. Тук е проблема и то сериозният проблем. Както и Диана обяснява на детето си. Много психолози казват, че първите сексуални изживявания на детето всъщност формират интереса му и отношението му към секса в последствие. И ако при едно дете дистанционното е в ръката и вече може да попадне на всевъзможни порно канали и да види всевъзможни извращения, възприятие му, сексуалните се настройват по някакъв начин, поне се твърди, че често се случва. Така, и то може да приеме, че това е, защото му е донесло сексуално удоволствие и удовлетворение. Това е нещото,
което и в последствие трябва да прави, започва да му харесва, започва да търси и да настройва въобще сексуалността си в тази посока. Тук е проблема и затова трябва да изпреварваме това, което детето ще види и може би разговорите трябва да започват и много отрано. Той точно това каза, че е казал на детето си. Да, че тези сайтове, на които той евентуално е попаднал или би могло да попадне, не е това, което той би искал да му обясни. С близък мой приятел си говорихме преди няколко седмици. Неговия син е на 13-14, може би същата възраст, колкото Деян Джуниор. И той казва, аз вече прецених, че е достатъчно голям, че трябва да поговорим за секс. Му казах, синко, така, седни тук да поговорим, да ти обясня някои... За пчеличките, и измерничките. И сина му беше казал, добре, питай. Между другото, аз си мисля, че тук отговорността на родителя наистина е по-скоро да научи детето си правилно да работи с информацията, която вали от всякъде. Без значение дали от компютъра, от таблета или от телевизионните там канали. И изключително важно е да не се табуизира тази тема. Да не се избягва, да не се замита под килима, защото да, секса е част от живота ни. Секса е част от съзряването на всяко едно дете. Нормално е това да те вълнува и изключително важно родителите да не... да нямат срам от това нещо. Може би много родители им е трудно. Аз си спомням, моите родители никога не са говорили с мен за секс. Може би съм живяла в такова време, не знам вашите дали са говорили, но никога не сме. Сега ми е лесно, с майка ми нямам проблем сега да говоря. Но някак си и тя се промени във времето и новото време наложи някакви такива по-разкрепостени взаимоотношения, нрави, което в някакво отношение е много добре. Ето това да може родители открито да говори с детето. Между другото, аз съм точно като Гала и въпреки, че между другото, тъй като баща ми беше урлок и вкъщи огромна библиотека, така че аз съм... Ти се самообразоваш. Да, дори даже имам усещането, че те така смятаха, че аз ще проявя любопитство и аз проявявах любопитство. В един момент вече с майка ми започнахме да водим някои разговори, но въпреки, че това до голяма степен е специалност на баща ни, беше специалност, той никога с мен... Все пак аз съм момиче, не е провел разговор за секс. Да. Истината е, че сега се говори много по-свободно на тази тема и родителите някак си, може би не знам, заради по-широкото интернет пространство или поради някаква друга причина, по-свободно говорят с децата за тези неща. То света се обърти на върка вече полога. Но примерно при мен също не беше чак толкова застъпена тази тема и то просто се случи един ден и когато ми говореха вече за това, беше нещо от сорта на... Да, добре. Чакай, не разбирам. То се случи без да си била информирана преди. От родителите си. Я е била информирана, но не от родителите си. Да, но не от родителите ми, да. Не ми признавайте, като не разумна. Но мен е по-интересно, Анди, как са информирани за това. Ти започна такава хубава история, изведнъж не е интересно, Анди. Един ден просто се случи. Ама как така просто се случи? Еми просто се влюбих, Юли. Просто се влюбих. Какво да правиш? И на най-добрите се случва да се влюбят някои. Така е. Между другото, в моето семейство никога не е имало табуизиране от ранна детска възраст. Не са ми казвали, че ме носиш търкила и такова сега естествено, по-еминистично са ми обяснявали, нали, как... Мама дава едно семенце, тати дава едно семенце, получава се бебе в корема, като съм бил съвсем бебе, там дете. Но истината е, че въпреки липсата на стигми и табута в семейството ми, основната информация си набавях от мои съученици, които имаха по-големи брати и сестри. Винаги е така, да. И винаги питаш, разпитваш пък. Аз съм му разказвал на Юли сладката история, как беше символ на абсолютно мъжество да си втори, трети клас и да отидеш в аптека и да купиш презервативи, примерно. Или да купиш еротичен вестник, тогава имаше един култов. Кой ти давала във втори клас презерватив в аптеката? Кой ти дава аптекарката, да. Верно. Ти гледаш една ръчичка, се надига там над тезгяха, дайте ми тук. Ние съответно ги пълнахме с вода и ги пъхвалихме от
Точно така. Доста скъпи балони. Да. Всички сме наясно, че бебетата идват от щъркелите или не? Да, идват от щъркелите ги носят. Да, точно така. Само че искам да ви споделя, че майка ми направи нещо изключително мъдро, което аз чак години по-късно осъзнах като доста хитър ход. Подхвърляше ми едни книги, които беше подчертавала някакви неща. Да. И аз с такива заглавия, скандални тогава за моята глава и евентуално да видя някакви картинки. Естествено, че се ги... Тя никога не ми каза, здравей, ето ти тези книги, прочети тук. Тя просто ги оставяше така на много видни места. И аз си мислех, че правя нещо много тайно и много страшно. И всъщност тази книга, която според мен много от вас са имали вкъщи, мъжът и жената и сино. Така аз научих за мъжката ерекция. Това беше единствената книга. Аз пък, като става въпрос за книга, имаше една книга, която виждах, че баща ми крие някъде. После видях, че и майка ми крие някъде и един ден си реших, че тази книга ще е нещо като мъже и жената и сино, но много повече, а то се оказа, че бяха задочни репортажи за България. Да. В годините, в които Георги Марков беше тотално неизвестен. Имаше и други и художествена литература, в която имаше, аз в Кръстника си спомням една сцена, няма да цитирам, знаех точно страницата, на която е и така нататък. Има, има такива неща, които като всички ги... Книгата, викаш, тя стоеше така. Лесно се говореше там. Докато сме на тема изкушения. Но защо да бягаме от тази тема? Напротив, нека да останем на тази тема с следващото видео. Ама чакай само Юли, искам, ако реши да го разкаже много хубава история с сина му, когато видяла разликата между момчетата и момичетата, ще я кажеш ли? Да. Това беше малкия ми син, когато за първи път видя разликата между него и момиченцето, погледна и дойде в къщи, сигурно бил 3-4 годишен, погледна и каза така: тати, а пък момичетата и отпреди имат дупе. Това беше скандално. Криси, че са 10:15, нищо скандално няма. Дете на 4 години, какво каза?